Ще помогнем на община Баните да изгради уникален туристически продукт, с който да привлича туристи от цялата страна. Поздравления, виждам, че строителството на големия хотел върви с усилени темпове. Аквапарка и той се случва. Един от приоритетите ни ще бъде изграждане на цялостна рекламна стратегия за цялата област, защото областта ни е много богата на видове туризъм, много богата на забележителности и за мен е крайно време да има една обща стратегия за цялата област, защото в момента знаем много добре, община по община се справят, хотел по хотел, което губи се логиката и се губи смисъл, неправилно похарчени пари. Ще осигурим средства за основна реконструкция на пътищата към околните села. От ключово значение за правилното развитие на община Баните е да се довърши пътната връзка между Белица и Загражден. Тъй като в момента знаем, за да дойде човек до тук, трябва да заобикаля страшно много. Или през Хайдушки поляни, или долу през Неделино, буквално. Купуването и продаването на гласове е престъпление.